Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути в четвъртък, 15 октомври. Ето част от темите, предвидени за днешното предаване. Деца спортуват под течащия покрив на зала в Асеновград. Как еколози от Варна събират пластмасови отпадъци за рециклиране? Една история за хората, които вярват, че очите на доброто никога не са слепи. Показваме и картата на България с точките, до които ще стигнем днес. Виждате ги. Сред тях са Русе, Пловдив, Варна, Благоевград. Не случайно ги споменавам, защото оттам се включват на живо днес нашите репортери. Ето ги и тях, обичайните заподозрени. Здравейте, колеги, радвам се да ви видя. Много сте... Здравей, Мариана. Много са сериозни всички. Така и започваме. Сериозно. В Търговище от днес са в сила по-строги противоепидемични мерки заради многото заразени с коронавирус в областта. Болницата е в колапс, напускат лекари, а пациенти с COVID-19 биват пренасочвани към здравните заведения в Омуртаг, Варна и Попово. Две училища са затворени. Повече за ситуацията ще разберем от Андрей Кючуков, който включваме на живо. Здравей, Андрей! Здравейте от Търговище. Намираме се пред болницата в Търговище, където са най-сериозните проблеми. А иначе 385 са случаите на COVID-19 в област Търговище. Само за последното денонощие те са 43. Така Търговище попадна в така наречената червена зона и здравният министър препоръча да не се пътува до тази област. Както каза и ти, Мариана, две училища са затворени. Това са двете най-големи гимназии в града, дори в областта. Учениците от тези гимназии ще учат онлайн, дистанционно, до края на тази седмица. Междувременно сградите на тези училища бяха дезинфекцирани по-рано днес през деня. Както казах, по-сериозните проблеми са в болницата тук. Вижте и следващото видео по този повод. Ръста се получи заради неспазване основно на мерките за дистанция, за дезинфекция. Трябва да се носят маски. Идват на огнища. Много са, повярвайте. Ние сме като фронтова линия тук, но нещото, което е също толкова важно, е тоталния бърнаут. Хората са изморени, изтощени и вече дори парите не ги интересуват. Вярвате ли, че на болни от COVID, които искат да останат в града, не могат да намерят дори платено кой да ми извършва манипулациите вкъщи. Хората се страхуват. Страха е втората вълна на това, което се нарича COVID-инфекция. Много ме страх, защото нищо да пощувам с хората, нищо да говоря. Той е заразна болест. Трябва да се пазим от чужди хора, да нямам и гости. Андрей? Андрей, дали ме чуваш? Да, както каза и жената преди малко, трябва да се спазват мерките, но явно не всички приемат тези мерки толкова сериозно, както сподели и кмета на Търговище. И затова се увеличава заразата в този регион. Благодаря ти за това пряко включване с информация за актуалната ситуация на живо по темата сега и от Югозападна България. Част от нея също е в така наречената червена зона. В Благоевград броят на настанените в болница с коронавирус се увеличил с около 25%. Това обяви днес кметът на града Румен Томов. А заради повишения брой на регистрирани с положителни проби в цялата област, здравният министър препоръча да се избягват пътувания също до този регион. В болницата Гоце Делчев ситуацията също е тежка. Там всичките 40 легла, предназначени за болни от коронавирус, са заети, а пациентите изчакват, за да бъдат приети за лечение. Включваме Ирина Николова. Ирина, здравей, толкова ли е сериозно положението?
Здравей, Мариана. Сериозна е и динамична обстановката в Благоевградска област. Само за последното денонощие броят на заразените е 53, а настанените като цяло в лечебните заведения тук в региона са 152. За да се реши, например, проблема в болницата в Гоце Делчев, директорът помоли за разкриването на 12 допълнителни легла, в които така да бъдат настанявани пациенти с положителна проба за коронавирус, но обяви, че това ще е максимумът за прием на пациенти, които могат да си позволят. Като цяло проблем във всички лечебни заведения тук в областта са малкото медици и като цяло медицински персонал, защото има и такива лекари, които са също под карантина в момента. По-рано през деня кметът на Благоевград Румен Томов заяви, че в общината се прави всичко възможно относно противоепидемични мерки и взимането на такива, но трудно се справят с овладяване на ситуацията и имат и финансови проблеми. Чуйте малко повече за ситуацията в областта и училищната система. До момента община Благоевград изразходва около 340 000 лева за противоепидемиологични мерки. От 13 март до сега имаме от държавата помощ от 10 литра спирт. Хубаво е държавата да мисли за болници, национални политики и така нататък, но с крайно време да се обърне към общините. Ще бъдат разкрити, ако се наложи допълнително легла. Само искам да кажа, че в интензивните отделения има доста свободни легла. Нямаме тежки случаи за сега. 453 деца, ученици, които са в ситуация на карантина и по-голямата част от тях, защото са ученици, са в обучение от разстояние в електронна среда. От тях на база на положителни тестове са 16 ученици. Общо педагогически и непедагогическия персонал, който е в карантина, е 43, като от тях 18 учители са дали или са карантина поради положителна проба. Общо 35 училища и 4 детски градини от 120 в областта са с положителни проби за коронавирус, било то на ученици или учители, като най-много от тях са в Благоевград. От регионалното управление на образованието обаче все пак успокоиха, че въпреки динамичната обстановка, образователната система в региона функционира за момента нормално и няма място за притеснение. От регионалната здравна инспекция пък обясниха, че прави впечатление, че много от хората са започнали да приемат по-сериозно ситуацията и да спазват предписаните противоепидемични мерки. Повече за тях утре кризисният щаб тук в община Благоевград ще се събере и ще обсъди какво още може да бъде направено, за да се контролира ситуацията. Ирина, точно това ще да те попитам и аз. Казваш, от регионалната инспекция отчитат така по-голямо внимание на хората. Приемат по-насериозно, така да се каже, заплахата и разпространението на заразата. Какви са твоите впечатления от това? Как са настроени хората? Ти обикаляш целия район Благоевградски, за да отразяваш различни събития. Има ли по-голямо притеснение сред тях и така по-голяма чувствителност, след като вече има наистина осезаемо покачване на броя на заболелите и съответно информационния поток е насочен в тази област предимно като тематика? По мое лично мнение, хората са разделени на двата полюса, както обикновено. Прави впечатление обаче, че наистина в закритите помещения голяма част от хората вече наистина носят маски. Задължително пък и ми прави впечатление, че отново започват служители да предупреждават всеки влязъл в закрито помещение, че трябва задължително да постави маската си. Била съм свидетел на случаи, в които клиент примерно бива изгонен извън търговския обект, за да постави такава маска. Да. Така че явно наистина хората започват да се стряскат от цялата ситуация, от информацията, която така идва от различните институции. Да, благодаря ти, Ирина. Ирина Николова, наживо от Благоевград, за разпространението на коронавирус в областта. Сега към друга тема. Спортният сезон за десетки деца и младежи от Асеновград започна под течащия покрив на местната зала Асеновец. Базата е открита през 1996 и от тогава не е правен основен ремонт. Въпреки че спортните клубове неведнъж са подавали сигнали за лошото й състояние. Репортерът ти Николай Решинов потърси отговор на въпроса, ще се намери ли решение на проблема, за да не се рискува здравето на младите спортисти. В
Тук в спортната зала Асеновец в Асеновград в есенно-зимния период над 300 деца практикуват 5 вида спорт. Изключително важно съоръжение. За това ще бъде ли намерено решение на проблема с прокапалия покрив, ще говорим сега. Господин Диан Гочев е председател на баскетболния клуб и негов треньор Асеновец 2005. Здравейте, господин Гочев. От кога е проблема с покрива тук в залата? Може би 4-5 години, но явно някъде нещо не е така, както трябва да бъде. И в крайна сметка всички тия клубове, които идват тук зимата, виждаме, че го има проблема и то си стои, така че по някакъв начин се опитваме заедно да го решаваме. Нека да начертаем точно картината за нашите зрители. Какво се случва? Липса на уплътнение на големите прозорци, прокапал покрив и какво още? Да, основното е тук ние като играем специално за нашия клуб матчове, липсата на уплътнение, завали пейките тук за гостуващи и домакинските отбори, секретарски апарат протичат и няма как да се играе. Отделно от покрива, тук по средата на игрището се получава един голям гьол и трябва да спреме мачовете по принцип или трябва да имаме човек, който непрекъснато с парцал да подсушава. Иначе по време на тренировъчния процес заграждаме тук с конуси самото място и не позволяваме на лицата да, за да не се прекъсне тренировъчния процес, просто го отцепваме това място и не може да ползваме изцяло игрището. Притеснява ли това родителите да пускат децата си тук да тренират? Ами разбира се, условията за тренировка, всеки един родител иска детето му да тренира при хубави условия, да е чисто, да е топло, да е приятно. Така че наистина има родители, които задават въпроси. До кога така и защо се получава това и най-вече какво е решението. Главният експерт в отдела по хуманитарни дейности в община Асеновград, господин Георги Златев, ще ни каже какво вече е предприела общината. При всеки сигнал, който е подаден от страна на клуба, общината се отзовавала и е търсила начин да реши проблема. Ние ще продължим, ще направим една проверка, ще видим откъде какво се е получило и ще търсим начин и този проблем да го решим, за да може децата спокойно да тренират. Няма да оставим нещата така. Все пак нашата община е една от водещите общини в спорта, заделяме достатъчно големи средства. Въпреки пандемията и въпреки ситуацията, която е нали, икономическа ситуация, средствата за спорта в нашата община са осигурени, дават се. Ние приемаме спортните клубове като наши партньори и съвместно гледаме да решаваме нещата. Няма начин ние да оставим нещата така. Ще търсим начин да се реши проблема. В момента извършваме ремонт на стадиона. Ремонт се извършва в зала вдигане на тежести и предстои да кандидатстваме за 100 000 лева от Министерството на младежта и спорта, което да правим една образцова зала, след което ще кандидатстваме вече и за тази зала да решим. Тук може би трябва много повече пари. Предвидено е да се изградат 3 салона по физическо възпитание и спорт в нашите училища, защото 21 век, извинявайте, ма училище без физкултурен салон просто е немислимо. Даже в момента финансираме изкуствен терен в селото Полово. Ще капе ли покрива и тази зима? Значи, пак ви казвам, най-скоро време ние ще се качим на покрива и ще видим какво е положението. Поне за зимния период да можем да решим проблема и след това да търсим генерално решение. Още повече, че издръжката на тази зала, всичко е за сметка на общината. Истината е, че след два частични ремонта, 2014-2016 година, 5 години по-късно, покривът капе. Ние ще се върнем отново след време тук, за да проверим дали наистина се търси и е намерено решение на проблема, защото е важно над 300 деца да спортуват както трябва. Съгласна. Ще следим какво се случва. Жалко е наистина, когато децата, които са ентусиазирани, спортисти, стремят се към високи резултати, тренират, готвят се. Това е много демотивиращо да го правят в такива условия. Сега нещо по-мотивиращо и градивно. Неправителствени организации във Варна обединяват усилия в серия провокативни инициативи, с които да превърнат изхвърлената пластмаса в нещо полезно. Първата акция беше преди десетина дни по море. Доброволци с 3 лодки почистиха трудно достъпни от към сушата крайбрежни ивици. Събраната пластмаса беше предадена за рециклиране. Сега следва акция по суша за почистването на нерегламентирани сметища в района на природен парк Златни пясъци. Там обаче може да се стигне само с високопроходими превозни средства. Докъде и с какво е успяла да стигне Даниела Цекова, сега ще разберем. Дани, здравей!
Виждам те, че пристигаш с АТВ. Дали ми бе чуваш? Здравей, Мариана. Чувам те идеално. Точно така с АТВ. Сега се опитваме да преминем тук. Наистина до мястото се стига само с оф-роуд превозни средства. Наистина намираме се над Златни пясъци, малко извън границите на природния парк Златни пясъци. Сега покрай нас ще видите едно от многото микросметища, които видяхме по пътя си. Действително, направо се изумявам как може, след като се стига с такава техника до тук, да има толкова много отпадъци и хубаво, че са тези ентусиасти сега, с които стигаме тук. И сега ще спрем. Спирай, да не слезем долу в истинското сметище. Сега ще говорим с Нора Стефанова. Ето, намерихме се тук. Оператора Александър Георгиев ви показа преди малко едното от сметищата. Всичко тук, наистина, ако не се почиства, не знам какво ще се случва. Здравейте в ефира на БНТ, казвам на Нора Стефанова, която е, как да кажа, само да си махна каската, вече няма да сме на АТВ. Кажете ни как започна инициативата и как така хората тук наистина събират толкова много отпадъци и изхвърлят? Инициативата тръгна по идея на Power Jump, един от основните партньори на място България, който обединява подобен тип инициативи, свързани с обръщане на внимание върху средата и това да бъде чиста и красива. Е свързан с една тема, на която не искаме да обърнем специално внимание – ничия отпадък. Не моя, не твоя, онзи отпадък, който понеже вече не е в нашия квартал. Ничия отпадък всъщност е отпадък на всички. На всички, точно така. Отпадъка, който понеже ни е наблизко, не го броим и никой не отговаря за него. Преди две седмици подобна акция в проекта направиха Морски клуб, приятели на морето, само че отидаха с лодки на трудно достъпен плаж. Това, което Power Jump решиха да покажат, е, че не само морето е застрашено, но и горите, които са около Варна. Ние сме на ръба на природния парк Златни пясъци. Вие ни казахте, че тук сега има зеленина. Тук не се виждат многото отпадъци, но има такива. Тук не могат да слязат и доброволци да почистят. Това е невъзможно. Абсолютно, какво да. Се стремите да направите, освен екологичната част от това, което правите? Какво още се стремите да постигнете? Може би повече хора да се замислят как да дойдат до тук. Следваща инициатива и акция. Почистваща. Въпреки, че ще има и почистване, акцията ни е такава, която иска да привлече внимание и да покаже на хората, че нашия отпадък е навсякъде. И това, че лично аз не съм изхвърлил тук отпадъка си, не прави природата, в която живея, по-малко замърсена. Тя е еднакво мръсна, независимо дали аз или някой друг го е изхвърлил. И ние, освен да обвиняваме и да търсим вина и дали е в държавата, дали е в общината, нали, трябва да сме готови да поемем и нашата отговорност, освен да не замърсяваме, че някой път нищо ни пречи да дойдем и да почистим. Защото една красива и чиста среда не се ражда и не се поддържа така от само себе си. Тя изисква ежедневни усилия. Не случайно, в замяна пък на тези акции, които правим както с Морския клуб, така и с Power Jump, така и в квартал Христо Ботев, правим не само неща, които показват отпадъците и начина, по който вместо те от отпадък да се превърнат завинаги в буклук, могат да бъдат разделно събрани, рециклирани и да имат втори живот, но и може да влезем в градовете и да правим красиви неща, за да покажем алтернативата грозното срещу красивото. Миро, кажи ни тук, докато чакахме, имаше много хора, които минаваха, тук има екопатеки, постоянно има хора. В кои части горе-долу така сте открили най-много сметища, които се организират, се образуват и могат ли, можем ли да караме всъщност хората да бъдат малко по-активни? Той, това е едната част, основната, може би. Първо да кажа здравейте на всички зрители, които ви гледат. Тук в горите около Варна много често се случват събития на хора, които са свързани с природата, малко или много. Много често започнаха да се използват и по време на карантинния период, защото парковете, знаете, те се препълват, имаше разни ограничения за движението, а горите около Варна се получиха наистина много хубаво пространство. Да. Нека с теб да се разходим към това сметище. На мен ми е наистина много чудно откъде и как пък точно тук действително човек, наистина много трудно се стига до тук. Как изобщо се стига и наистина кой ще изчисти тук? Ами, ние имаме желание да направим събитие заедно с всички наши
познати, приятели и много групи, които са с отношение към природата. Да изчистим Варна, да почистим България, място, Мейдей, много организации, нестопански партньори, които имат също интерес, стопански организации. Искаме да дойдем и да ги разделим тези боклуци на няколкото отпадъка. Стъкло, пластмаса и хартия и метал. На това искаме да го направим на 24-ти. Естествено съпътстващо с едно малко барбекю да се почерпим след това, че сме свършили някаква хубава работа. Но и да призовем институциите също да обърнат внимание на тези локации, тези пътища, които са в горите. И се но пък и пластмасата да се превърне в нещо след като се рециклира, да могат да се направи една следваща стъпка, детски площадки, спортни съоръжения. Каква беше първата инициатива? Покрай читалище Христо Ботев, след това има идеи за квартала Спарухово да се обновят игрища. Ами, желанието ни този боклук, който е рециклируем, да влезе в депата, да бъде преработен и да се случат от него други материали, а не да се постоянно да се използват нови количества материал. При положение, че е изхвърлен, може да се събере и да си продължи живота. Се някога ще стигне пак до... Казахме, че сте забелязали, освен тук, покрай Виница и къде още има такива микросметища, да призовем хората да се включат и да почистят. Ние обикаляме постоянно парковете около Варна с колелета, с АТВ-та, с джипове и мога да ви кажа, че почти навсякъде е с подобни такива микросметища. Много е неприятно обстановката, да, особено ако се разхождаме с чужденци. Тук са и другабаритни отпадъци, да? Да, може да видите, може да се разходим и други дни да ви покажем как са изхвърлени чували с стъклени бутилки, буркани, чували с пластмасови бутилки, други турбички пусто навсякъде се носят от вятъра. Така че това е едно малко място, една локация, която е на много хубава гледка и казва това какво се случва реално в целия парк. Дани, ти загадна реално за естеството. Хубава гледка, истината е обаче, че тук... Загадна, извинявам, че те прекъсвам за естеството на отпадъците. Точно това и аз чаках да те попитам. Виждат ми се стари дрехи, виждат ми се отпадъци от бита, от семействата и къщите и домовете на хората, а не толкова строителни. Някой си правил ремонт, някой си изхвърлил старите дрехи. Наистина ти попитай събеседника си, как са стигнали до тук, но не успях някак си да разбера. Как си го обясняват твоите събеседници? Защото с АТВ едва ли ги качват, в джиповете си едва ли ги качват. Значи камиони ли наемат и ги изсипват там? Как според вас стигат наистина? Как според вас стигат наистина до тук? Доста е дълъг път, едва ли хората имат АТВ, за да си ги изхвърлят. Мариана, това, което обаче направихме като предположение, че тези тук отпадъци са от стара къща, може би някой решил е така тук да си ги изхвърли. Как стигат според вас до тук тия отпадъци? Високо проходима техника. С голямо ентусиазъм стига до тук. Това със сигурност. Не знам дали толкова доброволци ще се съберат да и с такъв голям ентусиазъм да го съберат всичкият този боклук, но този, който го изхвърля, е доста голям ентусиаст. Ентусиазма на тези, които изхвърлят, срещу ентусиазма на доброволците. Ами това е единственото, което можем да кажем, че много добре ни ви чуваме, тъй като тук обхвата се губи, но пък ентусиазма никога не се губи. Това е, ще продължим да следим дали ще бъдат изчистени тези сметища. Благодаря ви, Дани, за този ентусиазъм и за това, че показвате това, което се случва край Варна. Срамота наистина за варненци и за хората, които живеят в района, срамота за този, който го е направил. Какво да ви кажа, не хвърляй извън определените за тази цел места. Доброто старо клише е златно, просто защото извън определените за тази цел места боклука не се събира и не се извозва. И ако хвърляте, се получава ето тази свинщина, без извинение. А ако все пак такова ви е нивото, че правите свинщини, поне правете свинщините на достъпни места, където да могат хората, които почистват след това, да могат да стигнат и да изхвърлят. Край на реакцията, благодаря. Да хвърлим поглед сега и на Facebook страницата ни България в 60 минути. Там е мястото за вашите снимки и добронамерени коментари. Ако попаднете на
сюжет като този, който току-що видяхте, пращайте ни. Ако попаднете на нерегламентирани сметища, ако попаднете на особено безотговорно отношение към природата, към града ви, населеното ви място, към общността ви, пращайте, за да можем да пратим ние на свой ред нашите репортери, да отразят, да покажем и да бъдат предприети мерки от хората, които имат правомощията да направят това. Правим вече десетки репортажи по зрителски сигнали, знаете, получени във Facebook и по имейл. Адресът ни е 60 минути БНТ на латиница с лято, maimunka@gmail.com. Пишете ни, ако имате вдъхновяващ човек също или вълнуваща история предвид. България в 60 минути обръща специално внимание на хората в неравностойно положение с надежда и увереност, че те могат и трябва да станат пълноправни членове на обществото ни. Затова ви предлагаме една история за напълно незрящи хора, които обаче успяват да водят пълноценен живот. Вижте как хората с зрителни увреждания са се превърнали в отделно общество и как се справят. В момента съм с нулево зрение. На 100% не виждам от 2012 година. Човек изпада в една дълбока дупка и няма излизане, докато сам не си помогне. Това не е начало на книга или сценарий за филм. Това е истинската история на няколко жени, които разбират, че света им ще потъне в мрак. Няма лечение това заболяване. Последствия от операции са слушащите така. Днес избираме да говорим за незрящите, хората с белите бастуни, които не са особено приети в обществото ни. Въпреки това, те са намерили начин да са заедно и да се подкрепят. В Бургас те са създали специален клуб с около 300 членове, които заедно прекарват свободното си време. Тук те рисуват, пеят и споделят тревогите си. Организацията е мястото, което трябва да посещавам. Когато започнах да идвам, запознах се с много хора и това отношение, което се сблъсках тук, изправи ме на крака още повече. Изплувах нагоре и станах по-силен човек. Когато дойдох наистина, понеже имам малко остатъчно зрение и бях много стресирана, като видях какъв е живота на хората без зрение, свикнах с тях, давам всичко от себе си, за да им помагам. И просто организацията за всички членове от нашата организация е техния втори дом. В клуба всички членове са едно голямо семейство, което си организира дори екскурзии. Признават, че се справят успешно в непозната обстановка. Имам се винаги с мен придружител, винаги е човек, на който имам пълно доверие. Отиваме някъде на почивка, настанявате и в някаква стая. Госпожата влиза преди мен и ми обяснява обстановката. Без бастун съм. Отляво е банята, тук са леглата и аз запомням кое къде е. Докато едни са на почивка, други уплътняват свободното си време с рисуване, а картините са изложени на стената на изкуството в клуба. И въпреки, че хората с зрителни проблеми не виждат света, те го усещат. Приели са тъмнината за свой приятел и вярват, че очите на доброто никога не са слепи. Днес е и Международния ден на белия бастун. Белият бастун е защитен знак в законите за уличното движение на всички страни в света. Признат е и като знак за тежко зрително увреждане и като символ за самостоятелност. Какви трудности срещат незрящите хора пък в Благоевград? Слави Илиев ни среща с такива хора. Днешният ден е повод да се обърнем към хората с нарушено зрение. Да погледнем през техните очи. Да видим какви проблеми имат. Да се преклоним пред волята им за това как се справят с трудностите. Един кратък урок ще проведем днес с Емил и Емилия. Как се движат хората с нарушено зрение със своя придружител? Здравейте! Здравейте! Емили, ще направим ли един кратък урок за това как трябва да се движи човек с зрително увреждане със своя придружител? Ами да, значи много важно човекът с увреждане и неговия придружител да знаят как да се придвижват, защото се получава трудно и на човека с увреждане и придружителя. Правилното движение на придружителя трябва или за рамото, или за лакът. Човека с увреждане да се държи. След това, той трябва да е половин или една крачка
по-назад човекът с увреждането да се движи, за да може да усеща всекакви движения на придружителя. Нека го покажем. Ето, когато има стъпала, той не казва нищо, а просто с рамото може да се усети. Много е важна ролята и на Емилия. Да, също така е на придружителя. Да. Но без да те предупреждава, когато се води трябва задължително да слушаш неговите команди, един вид или движението, което прави. Когато правилно се движиш, може без команди, тя не ми казва никога има стълби, просто си говориме други неща, обаче се усеща. Когато се правилно си се схванал за рамото или за лакът, на кой както му удобно. Защото някои ни виждам от нас, че колеги обратно се движат. Аз съм напред, човека с увреждането. Това е изобщо не е правилно. За съжаление го виждаме, казваме, но става един навик, който и не поправим. Емилия? Да. Вашата роля е много важна. Да, съгласна съм. Но когато има взаимно пасване и наблюдение от двете страни, когато минаваме през по-тесни пространства, просто му посочвам да мине зад мене, когато минаваме по-тесен тротоар или пътечка и така. След това пак се изравняваме. Аз посочвам, че можем и двамата да се движим по-близко. Същото и когато ползвате градския транспорт. Да, и за градския транспорт по същия начин. Аз се качвам преди него, той зад мене. Емилия, какви трудности срещат хората с зрителни увреждания в Благоевград, да речем? Ами да, аз почти всеки ден излизам по Благоевград, разхождам се. Значи много по улиците, много коли има, дори и на тротуарите, много движение има, много е труден достъп, специално за нас. Също така по тротуарите има много неравности, локви има и за сам човек все нещо би направил така лошо за него. Светофарната уредба също на голяма част от кръстовищата не е с звуков сигнал. Ами да, сега ни минаваме често през Джеймс Балчер. Той е много намален. Сега не знам дали почти не работи. Почти не се чува на булеварда. Също е много намален, не се чува. Ще попитаме, Миля, какво трябва да се направи, защото тя наистина ги вижда с очите си. Какво трябва да се подобри в тази среда? Ами, какво да кажа? Може би, наистина, то е комплексно. А освен, не мога да предвида, че всичко ще стане идеално, нали? Тротоарните плочки да не са счупени, да е по-широко, да се върви. Трудно ми е наистина да кажа какво може да се направи. Много неща могат да се направят и аз затова приканвам отговорните хора наистина да помислят за тези хора с зрителни увреждания, защото те изпитват сериозни трудности, особено когато ползват градския транспорт, особено когато се движат по улиците, а и хората трябва също да бъдат съпричастни, най-малкото да не пречат на движението на хората с зрителни увреждания. Да, наистина. Колкото и да казваме, каквото и да казваме и колкото и да показваме, няма как наистина да пресъздадем начина по който се чувстват тези хора, хората в неравностойно отношение, в известен смисъл. Само ако затворите очи за 10 секунди, ето така, и си представите за миг, че сте лишени от това си сетиво. Как би изглеждал в кавички света ви? Страшно е. Ето какво още ще видите до 6. Празник на рибата в Пловдив. Калчо Петков, наживо от Русе. Как се обират ябълките? И кое е селото с най-много магарета в България? И
И сега, вече по традиция, синоптикът Хриси Балинска влиза в студиото с прогноза за времето в почивните дни. Идеята е на базата на тази информация да си направим адекватни планове за свободното време. Какво време ни очаква в близките дни? Въпрос към Хриси. Здравей, Хриси! Здравей, Мариана! Много е променливо времето, наистина. То е топло, то сутрините са много хладни. Сега, като гледах, май към 20 градуса отива след обед, може би вече пак падат надолу. Не зная, но за почивните дни е особено важно. Типично есенно време, макар че температурите утре ще достигнат 25-27 градуса, типично летни стойности, но само в Източна България, защото в Западна България предстои промяна. Причината е нов средиземноморски циклон, който ще определя времето у нас през следващите дни. Сега ще го видим на спътниковата снимка. Ето това е облачната система, свързана с него. Той е достигнал вече западните части на Балканите. Ето и нашата страна. Ние се намираме в неговата челна или така наречена топла част. И за това към Източна България ще се пренася по-топъл въздух и за това там температурите ще бъдат толкова необичайно високи утре, но в западните райони вече започнаха валежи от дъжд. На следващата карта ще видим, че в сила в страните от Западните Балкани предупреждение и за проливни валежи, и за силни гръмотевични бури ще вали и у нас още утре, но да се концентрираме върху почивните дни. Очакванията са в събота валежи да има главно в източната половина от страната, а в неделя в Южна България. Това, което категорично се вижда, че ни очаква съществено захлаждане, особено в неделя, когато температурата в София няма да бъде повече от 13 градуса. И сега специално за зрителите на България в 60 минути ще открехнем и очакванията за времето до края на месец октомври. Какво предстои? В началото на новата седмица захлаждането ще продължи, като освен максималните, съществено понижение се очаква и при минималните температури, тъй като и облачността ще намалее и не е изключено в понеделник, вторник да видим и първите есенни слани. Да, виж, чак до 4 градуса стига сутринта. Това е средна температура, която означава минимални стойности между 2 и 7 градуса, на отделни места е по-ниски. След това виждаме и повишение на температурите, и понижение, но дългосрочните прогнози сочат, че все пак максимални температури повече от 20-22 градуса не се очакват. Добре, така, дема, че това е нормално за сезона. Нормално е. Надежда за по-съществено затопляне. Колкото повече доближаваме към Коледа, толкова по-малко надежда има за по-съществено затопляне, но можем пък да се радваме на така нареченото лошо време, което има своята красота. На така нареченото циганско лято, което е необичайно топло и слънчево време, обикновено в края на октомври и началото на ноември. Тук ще го продължим това другата седмица. Да, за сега началото е добро, има повишение на температурите. Какво предстои, ще видим. Благодаря ти, Хриси. Аз благодаря. Каквото и да е времето, всеки си решава какво да му е настроението, нали така? И всеки си намира начини за забавление. След малко се връщаме отново в студиото на България в 60 минути. Останете с нас. Здравейте отново от студиото на България в 60 минути и предаването продължава. Много често в него ви разказваме за сериозното засушаване на много места в страната и за това как хората страдат, защото чешмите им са пресъхнали. Точно заради продължителното засушаване през лятото, реколтата от ябълки в Североизточна България е изключително слаба тази година. Това отчитат земеделски производители. Какви са проблемите на овощарите от региона? Това е на пръв поглед тривиална тема за масовата публика. Но не и когато с нея е ангажиран Калчо Петков, който се намира в ябълкова градина край Русе. Да видим каква изненада този път ни е приготвил. Калчо, здравей! Калчо, чуваме ли се? Прекъсна връзката. Давай тогава. Давай, ти си. Не ти трябва обратна връзка. Калчо?
Колегата Калчо Петков. Ди, че стои някакво дърво. Колегата Калчо Петков явно не ни чува. Затова ще се посведим в следващите минути на магарешкия живот. Ех, колко есета могат да се напишат по темата. Но ние ще бъдем буквалисти. На много места в страната магаретата все още се използват за превоз на хора и товари. В село Церово край Благоевград се славят като добри стопани и не случайно. Това вероятно е селото с най-много животни от този все по-рядък вид, твърдят нашите репортери. Там разполагат с 55 магарета. Деси Малинова ни среща с хората и животните. В планинското село Церово, да, все още има много магарета. Трудно се гледат, ни казва един от жителите на селото, баба Бистра, която е на 85 години. Здравей! И три ли? Три. Извинявай, направихте две години по-стара. Айде да идем сега до магаренцето и да ми разкажеш, цял живот гледаш магаре. Трудно ли се гледа едно такова животинче? Едни казват, че е кротко, едни казват, че е и над голям. Така си. Едни са кротички, едни тръчат, дават магарещата, гледат да го унищожа. Ето го, идва. Идва Марко, нали? Муте. А защо Муте е това? Защо все е така? Марко, Муте, защо така се кръщават? Ами, чукш. Я кажи как го управляваш. Ами, кротечко, я. Това си ми, това на сино ми. А, така. Магаре. И как се... Името му Муте. Като му кажеш Муте, но иде по мене. Верно, идва към тебе. Може ли да го погаля? Кротечо. Добре, за какво ги използвате в селото магаренцата? Ами, дърва си караме. Сбереме си сачки, сбереме си дърва, посуха береме. Габера ми отечем посух, а сега гората на Сюржия, проплака гората. То го фатат масиво. Това ти е тъжно, нали, че гората много се изсича. Ами тогава защо сега магаренцата ги използвате, като намалихте, казваш, че по-малко дърва се берат? Тютюн си караме. А, тютюн карате с тях? Тютюн караме. Добре. А верно ли е наистина много инатливо и мода някой ритник да ни даде? А, е кротко, кротичко, нашето си е кротко. А викаш, нашето си е най-хубо. А, колко струва едно такова магаренце, а? Може ли човек да си го позволи? Трудно ли се поддържа? Как се гледа? Как се храни? Ами купуваме си слама, трева, сбираме, фураж, зимно време тураме да ядат, царевичка, овес. Колко години живее едно магаренце? Ами, какво да ти кажа? Има дни живеят, бая доста. По 10, по 15, по 20. Има магариня. Юни са като народо щерко. Нали? Добре, бабо Бистре. Ама така си е от край време във вашето село и си гледате. Така ли си гледате? Гледаме си. И козички гледаме, и магарита. Некой си купи па кон, па магаре. Едно време имаше и коня, и молища. Ама сега вече колите вече. Държава и всичко. Сега викаш по-лесно да се поддържа кола, отколкото магаренце. Ами колата си за кола, магаренцето си за магаре. Он си за китюн. Да. Но ще си продължи тая традиция, нали? Да си гледате магареца в селото. Ами, вардиме си, гледаме си. А си караме китюн. Хубаво е. Викаш да си има такива животинчета. Хубаво. Хубаво да има всекакви. И козички да има. Ами маземе си ми лекце. И от магаренцата ли? Не. От козите. От козите. Ама защото съм чула и за магарешкото мляко. Верно ли е, че може? Верно е. Такива деца, що имат кашличка, дойдат, терат млекце, дадат и му мине. А значи и млекото му може да се ползва за цяр, освен че ги ползвате за товар и за цяр. Добре, благодаря ти, да си жива и здрава, цял живот да си имате магаренце, щом ви помага. Вие да сте живи и здрави, къде одите да свирите, да пеете. А, така е, какво по-хубаво от това пожелание. А пък в Церово казват във всяка къща да има и по едно магаренце. Хем да им помага, хем за здраве и берекет, хем да се продължи тая хубава традиция. Да, хубаво. На някои места традиция, на други места изключение. Но пожеланието към всички беше хубаво. Наистина все да свирите и да пеете. Това значи много. Сега към Русе, където не знам дали свирят и пеят, но берат ябълки със сигурност. Калчо Петков!
дами и господа. Калчо, аз викам с надеждата да ме здравей, чуеш. Здравей, Мариана. Здравей. Чувам те много добре. Здравей. Yes. Значи, Мариана, редакторите ми казват, трябва да се направи един материал за ябълките. Каква била реколтата? Обаче аз се замислих за следното нещо. Как се променя света, а ябълката си остава ябълка? Какво имам предвид? Ако ми позволиш едно леко експозе да направя, преди да отидем при нашия събеседник. Давай. Представи си Адам и Ева. Ябълката. Изкушението. Змията. Ако ни бяха Адам и Ева, сега мен и теб нямаше да ни има. В съвременния вариант, Адам и Ева, ако се разходят голи из тази градина, член 325, алинея 1 от наказателния кодекс. След това, тримата брата и златната ябълка. Разкошна приказка от нашето детство. Днес, организирана престъпна група. Откъде има тази ябълка? Защо е златна? Декларирана ли е пред НАП? И така нататък. И стигаме до Исак Нютон. Закона за гравитацията. Разхожда се из градината, пада му ябълката и той намира закон. Ако беше американец, а не англичанин, до днешен неговите наследници можеха да съдят собственика на тази градина, че тя не е обезопасена и няма табела внимание падащи ябълки. И стигаме, разбира се, до Рокфелер. Казват, че човекът е въртял бизнес с ябълки, истината обаче май е била, че всяка вечер той си е похапвал ябълка, защото ябълката е един изключително полезен плод. Здравейте, господин Колев, разкошна градина имате. И като казах, ябълката е разкошен плод, се задавам следния въпрос. Все пак вие сте шеф на овощарите, дунавските овощари. Рекламира се чипс, круасани и какво ли не по телевизията. Защо не рекламираме ябълката, хубавата българска ябълка, за да можем да научим децата още от малки да се похапват ябълка? Здравейте, благодаря за така приятния репортаж, който правим с вас. Защо не рекламираме ябълката? Българските плодове последно време изчезват, за съжаление, от пазара. Все по-малко ги има. Опитваме се да наложим традиционния български вкус на пазара. Има схеми, които така училищен плод, които се подтикват децата да ядат български качествени плодове, произведени на нашата земя, която е плодородна, която произвежда, така дава едни вкусни български плодове. Даряме децата гледат телевизия. Ето, аз сега ви давам шанс да рекламирате тази ябълка. С какво е полезна тази ябълка? Защо трябва едно дете да изяде тази ябълка? Тази ябълка е много полезна за, не само за децата и за възрастните, защото плодовете и зеленчуците подпомагат на организма да се пречисти. Да пречисти всички токсини, които натрупва, и по този начин той да е здрав и да живее дълго. Така, казвате, че тази година, разбира се, не е добра. Година с година не си приличат, естествено. Какво стана с румънския пазар? Румънците ядяха от нашата хубава ябълка. Между другото, това е еко ябълка, защото, вижте, има червичета, има нещо друго. Къде са румънците? Къде е пазара? Пазара е труден. Когато годината е трудна и плодовете ги няма, съответно и пазара е труден. Имало е години, когато е бил добър, имало е години, когато е бил труден, но румънците последно време инвестират сериозни средства в развитие на този бранш. В България той се развива тук в пограничните региони, защото, пак казвам, сме близко. Така, отново искат да ме запършат, само искам да покажа тази кофичка. Елате само да покажете тази кофичка. Дайте ви 30 секунди още, ако обичате. Тази кофичка за какво е? Какво пречи на ябълките днес? За 8 секунди се изкажете. Тази кофичка е уловка за такива вредители, които са нови за страната, които влизат с транспорта от през Дунав мост, който с внос на плодове, с износ на плодове, и с тази кофичка ние уловяме. Има ли такива нови вредители или няма? Така, и като финал, като кажа 3-4, нека да кажем ящи български плодове и зеленчуци. 3-4, ящи български плодове и зеленчуци. Мариана? Благодаря за тази препоръка и за невероятното изпълнение. Сега вече съм длъжна да направя уточнението, че като каже Калчо, искат да ме забършат. Това означава, че от апаратната и от студиото му казват край, защото закъсняваме. И понеже закъсняваме, веднага искам да включа на живо Галена Паскова от Пловдив, където се провежда национален рибен фестивал. Виждате, че наблягаме на здравословното хранене, на вкусната и полезната храна. Винаги съм се чудила, Галена, защо в България няма традиции да ядем риба. Имаме Черно море, имаме Дунава, имаме реки, още реки богати на риба. Какво цели този фестивал, който включва не само Пловдив, а още 8 български града ли?
Точно така, Мариана. Здравейте от Пловдив. Целият площад централен е пълен в момента с хора. Всъщност събитието цели нещо най-важно за потребителите. Да направи директната връзка между производителите и самите потребители. Представям ви многоуважаемия водещ на събитието, който тук е заобграден от фенки, майки с малки деца, му дават децата, за да се снимат. До сега игра... Така, върнахте им ги. Така, Николай Станоев, много ми е приятно. Господин Станоев, оказа се, колегите ви видяха така в подготовката за нашето включване, колегите от апаратната ви обявиха за най-добрия рибар. Сега не знам дали е така, тук въдици нямаме, рибата е готова за купуване. Рибар консуматор, да, но чак пък рибар не. Така. Елате, ако искате да ви покажа. Да видим какво, е, тук има наистина много неща, то сега е пълно с хора. Има, да... Ще си направим пътечка. Ето тук сега. Нека, елате с мен, Ники. Здравейте, виждам, че се купува тук. Не знам с какво ги изкушавате. Откъде сте вие? Ние сме от Пазарджик. А вие сте наживо по БНТ в България с България в 60 минути. Моля, кажете, защо за вас е важно участието в такива фестивали, където тук директно имате връзка с потребители? За нас, производители, това е изключително важно, защото така си намираме много интересна публика от различни хора с различни интереси и те като тестват нашите продукти. Българина яде ли достатъчно риба? Надяваме се, че ще увеличи консумацията на риба. Ами, ние се надяваме. Поздрави, благодаря ви. Ники, искахте да ми покажете нещо. И аквакултури, това е идеята на този национален рибен фестивал. Именно това, да може да се покаже цялото българско производство. Както виждаш, има не само риби, аз така казвам, миджис, кариджис, черупки, безчерупки, всякакви неща. Това е най-якото, че това са, всичко е българско производство. И аз бях шашердисан, че тук се произвежда такива неща, но другото, което правим, са кулинарни демонстрации. Така че заповядай насам. Идваме всъщност, освен Ники Станоев, едно вече познато лице и от ефира на БНТ, още едно познато лице, Сандра Алексева. Сандра, здравейте. Е, Сандра. Чувам се микрофоните им из целия площад. Не знам аз дали се чувам. Сандра, как сте? Много добре. Пловдив ми посреща много усмихнато, с хубаво време и доста хора. Аз не разбрах кой кого ще учи. То е ясно, че тя ще ме учи. Разбира се, аз само се появявам тук, за да придобивам знания и да попивам каквото остане тук по дъската. Уча се, старая се, вече имам пръста за няколко минути. Сандра, имаме минута. Съвсем набързо. Паста с бекон, чесън, рибатон и бекон. Сметана, жълтъци, като жълтъците лично Ники ще отдели жълтъка от бръста. Публиката почва да приижда. Да, публиката първо почва да приижда, второ започва да се забавлява, знайки какво предстои, понеже те вече видяха неговите кулинарни умения и всъщност това наистина е кулинарно шоу. Вдигнете капака да видим пастата. Ники, как е пастата? Пастата е перфектна. Приятели, аз искам да ви кажа, че освен че днес сме в Пловдив, ние няма да спрем този уикенд. Събота и неделя сме в Бургас, във вторник ще бъдем в Рус. В Стара Загора, после сме в Русе. Не спираме, това наистина е национален рибен фестивал и за това обикаляме. Добре, оставаме тук вие да сготвите и да нахраните драгите пловдивчани. Благодаря ви, успех в събитието. Да кажем, че след край на нашето пряко включване, тук продължава и музикална програма, музика на живо, храна за душата и за сърцето. Благодаря ти, Галена. Тъкмо време е да приготвяме вечерята, така че какво по-хубаво от една рибка. Ако я купите прясна и ако я сготвите вкусно, няма да се мръщите, че ви мирише на риба. Такива бяха днешните 60 минути от България. Приятна вечер!